Доста хора, почваме видеото с един стар гроб. Тъкно влезнах в играта. Няма да гледам просто. Малко поглеждам, за да видя къде да натискам, да ме натисна стоп рекординг, брат. О, епик! Това би трябвало да са джемове. Хора, ако не знаете, на мен сам джемове ми трябва, за да отключа нов герой. Отключих новия герой! Yes! Айде, ус! Айде, let's go! Самитичен! Ох, кой да си взема сега? Нека да видиме. И кой сега, бе? Аре, бе, човек. Джин знам, че е як, ама Байрон ще имам доста мисии с него. Аре, Байрон, бе, никога не съм го отключил, аре. Добре, вече не ми трябва джем. Хора, в днешното видео явно ще играем с новия ми герой Сту. И Сту най-накрая. Най-накрая да имам Сту, човек. То герой. Знаете ли колко е щупен? Искам само да ви покажа. На един трендинг граус. Да видите колко е щупен. И вече видите една минута. Как толкова бързо? Я вижте, ако събера хайперчарджа, какво става? То не ми трябва. Я вижте. Оцелваш? Бам, супер. Целваш? Бам, супер. И имам най-щупения герой на играта. Добре. Дай малко да си го апгрейдна, човек. Много съм тъп. Трябва да си го апгрейдна. Много съм тъп. Само да толкова ли? Нямам вече. What? Айде. Пробваме го на един соло шоу даун, бро. Аре, почваме да ги скъсам, бро. Почва. Не съм добър, да знаете. Така че не се надявате от първата ми игра да е за победа. Ама винаги първата игра, ако имаш нов герой, винаги ти е най-лесно. Та ако ме бият някакви болтове, то гриф е много досаден, но той не знае, че аз съм по-досаден. Това е седно някаква мишка. Това е някаква мишка. Иначе, ако мисля, че и супера е атака, ако се доблизиш прекалено много, е така целиш го и бам супера и летяваш. Къде си, бе, тъп гриф? Ела да покажа на хората, бе, брат. Ето, сега го запалих. Джин! Не Джинджо! Не Джинджи Фил Гаден! Не, това не е Джин! Това е друг. Това е Арти, май. Май така се казваше този герой. Аз срещу Арти. Сега ако го спечеля, човек. Сега ако го спечеля, човек. Трябва да направя 20 победи. 20 ще ги направя, да. Тая горда и 2025, брат. Той е офлайн, брат. Той е офлайн. Офлиня. Май така се чета. Сега пак наново трябва. Явно няма да се прави